أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Аллах ви повелява да връщате поверените имущества на техните собственици и когато съдите между хората, да съдите, да съдите с справедливост. В хадис се разказва, че всяка позиция, в която на човек е поверено да гледа въпроси, отнасящи се до другите, доверие, аманата е доверие и дискретност. По този начин, в рамките на системата на джамаат, на общността, всяка позиция или служба, на която назначаваме човек, е на високо ниво и е на доверие в общността, в системата на общността. Служителите се назначават на всяко ниво, независимо дали на местно, регионално, национално ниво, местният център обикновено или помощните служби, отдели. Обикновено тези длъжностни лица се избират въз основа на избори и те се избират следователно на добри навици, етикети и характер. Следователно е заповядано да се изберат онези, които според хората са достойни да заемат тази служба и могат да запълнят това място подобаващо и тази позиция. Не трябва да се подхожда чрез роднински връзки, по роднински отношения или приятелски и близки отношения, а просто да бъде справедливо, да се види конкретният човек дали е възможно и дали е добре да се назначи на следното място. Изборът на най-подходящите лица не трябва да се вземат предвид предишни приятелства или връзки, когато се предлагат или избират длъжностни лица. Избраните се избират от членовете на общността чрез одобрението на халафът и това се прави след обмисляне кой е най-добрият човек за тази конкретна служба. Понякога обаче е възможно оценката на човек, самата преценка за някой да се окаже неточна или след получаване на офис служба някои хора да се променят и това се е случвало, затова днес ще говоря. Вместо това смирението, усилията и справедливостта, с които трябва да работи един служител,
вече не остават. В такива случаи отговорността се носи от длъжностното лице, а не от този, който го е избрал. Днес виждам, че много хора ми пишат, че и съм разбрал, че много хора имат интерес да вземат висока позиция в общността. Те не трябва да очнеят за тази позиция. Винаги трябва да се стремим да избираме най-добрите сред нас и да го правим чрез молитва. Намерението винаги е да се опитваме да не избираме онези, които се извеждат на преден план, за да вземат поста. Ако халафът и длъжностните лица научат за този характер в даден човек, тогава те не се назначават. Това е точно в съответствие с ученията на светият пророк, салалаху алейхи ва салям. Човек не трябва да търси позиция или ранг. Веднъж двама души отишли при светият пророк, салалаху алейхи ва салям, и казали, че трябва да им бъде дадена определена длъжност, тъй като те са способни да я изпълнят. Светият пророк, салалаху алейхи ва салям, казал, че онези, които той назначава, са подпомогнати от Аллах с блага, но онези, които търсят или желаят позиция, т.е. ранг, очнеят за нечий ранг, те не са благословени и няма да бъдат подпомогнати. Да, човек трябва да има страст за работа и желание за работа с силен дух, да работи упорито за общността, но трябва да се види, да покаже желание за служене, а не желание за място и позиция. Със сигурност всеки трябва да има страст и желание, но трябва да винаги да виждаме този на преден план, тази заповед, която е от Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, че халафът трябва сам да назначи човек за следна позиция, не човек да търси позиция от халафът. Тази служба трябва да бъде по какъвто и да е начин, който се иска или изисква от него. Винаги трябва да се има предвид, че както учи светият пророк салалаху алейхи ва салям, най-добрият човек за определената позиция трябва да бъде избран с помощта на молитви. Освен това, ако има някой, който открито търси или желае позиция, тогава лицето, което взема решението, трябва справедливо да използва правото си да направи избор. Обикновено след избори резултатите се представят на халифа и той има властта и силата да одобри името на човек, който има най-много гласове, или да избере някого, дори ако има по-малко гласове. Понякога халафът е наясно с различни фактори, които другите хора не са наясно, чрез което халафът има знанието или е преценил кой да бъде на следната позиция. След това има определени избори, за които Националният централен щаб може да даде одобрение, и ако трябва да се направи някаква промяна, то става чрез разрешението на халафът. Целта винаги е да се избират най-добрите хора
но понякога хората трябва да бъдат избрани от определен брой хора. Тези, които правят избора, винаги трябва да имат предвид, че трябва да се опитат да изберат онези, които ще оправдаят доверието, което ще им бъде гласувано, не поради някакво приятелство или роднинска връзка, или просто защото се оглеждат и виждат, че много хора вдигнаха ръце за някого по време на избори и той трябва да вдигне ръка, а трябва да прецени дали този човек ще може да оправдае доверието, за което е избран, и дали може да се справи с това задължение. Справедливото изпълнение на тези задължения човек трябва да взима решения с молитви, първо да се моли и след това да взима справедливи решения. Тази година на определени места ще се проведат избори за спомагателните организации. Тези подорганизации, които съставляват избирателните органи, трябва според заповедта на Аллах справедливо да предложат своето мнение и да представят своята препоръка на халафът. Ако изпълним това задължение справедливо, тогава ще имаме твърда роля в напредъка на общността. Тези, които вече са длъжностни лица, изпълняват позиция на високо ниво, каквато и да е, трябва винаги да са наясно със своите отговорности. Те винаги трябва да разбират, че Аллах им е дал възможност да служат и за това трябва да изпълняват задълженията си над всяка лична изгода и да го правят само за да постигнат Божието удоволствие. Понякога получавам оплаквания за някои хора, които са избрани на следни позиции. Някои заемащи длъжностни лица вече не са онези хора, които са били със смирение и стават много надменни, високомерни, когато получават високо ниво на задължение, служба. Ако случаят е такъв, особено при длъжностните лица, тогава това не може да бъде толерирано. На някои места за генерален секретар е назначен всеки вакфе зиндаги, човек, който е отдал живота си на вярата, но се получават оплаквания от такива хора за арогантното им поведение и дори не отговарят на поздравите на селам за мир. Такива хора трябва да се реформират и ако са получили служба, задължение, възможност да служат на общността, тогава трябва да се поклонят с още по-голямо смирение. Има и такива, които не си вършат правилно работата, че понякога, когато поискам доклад за определени неща, файловете остават в чекмеджетата на офиса с месеци наред и нищо не се прави по изискваната работа от тях, докато не бъдат дадени постоянни напомняния. След това, след 6 месеца или година те ми изпращат извинителна бележка, писмо, в което, че не е успял да изпълни своята задача на време. Ако така се отнасят към писмата от централата и към халафът, тогава как може да се очаква
че ще се отнасят по правилният начин към обикновените хора, към обществото, такива хора трябва да се реформират, да създадат своя промяна, иначе ще бъдат отстранени от своите постове, на които съм ги назначил. Отговорностите на длъжностните лица са: Хазур казва, че би искал да насочи вниманието към отговорностите на длъжностните лица. Първо и най-важно е да се възприеме хората да променят своя характер чрез смирение. Трябва да се има предвид, че Аллах винаги наблюдава и всъщност такива хора са под още по-голямо внимание и наблюдение от Аллах. Те трябва да работят с характер, че ако са били избрани и след това одобрени от халафът, тогава трябва да изпълняват работата си по най-добрия начин на своите способности. Ако този характер бъде възприет, тогава ще бъде внедрен истинския дух на работа и членовете на общността ще си сътрудничат. Понякога се получават оплаквания за това, че членовете на общността не сътрудничат. Разбира се, членовете трябва да сътрудничат, но също така е отговорност на длъжностните лица да дадат пример за другите, защото те са огледало за останалите. Хазур каза, че е получил оплакване за служител, който не е давал дарения, т.е. не е плащал своята чанда според действителния си доход и също така е отказал да потърси опрощение, а също е назначен за назначен материално отговорно лице да събира приходни дарения. Ако това е състоянието на този служител, тогава как могат да насърчават другите да предлагат парични вноски и да увеличат своите чанди? Ако един секретар търбият, т.е. възпитание, морално обучение, не кланя, не изпълнява своите 5 ежедневни молитви, тогава как може да нареди или да съветва останалите да го направят? Ако един жив, предано отдаден или мисионер не насочи вниманието си към предлагането на доброволни молитви, тогава как може да съветва и да казва на останалите да кланят и да се покланят на доброволни молитви да изпълняват? Тогава това е точно това, което обещания Месия Алейхиссалам е казал, че духовниците от другите групи, които не са Ахмади, те съветват много неща, много хора, но не са подкрепени от собствените си действия, самите те не го правят. Как тогава техните думи могат да имат някакво въздействие над останалите? Това е следователно повод за голяма загриженост за нас. Трябва да действаме внимателно, защото само когато се съобразяваме с тези неща, ние ще успеем. Ако секретарите на търбият, на морално обучение, на възпитание се заемат с моралното обучение на общността по любящ начин,
Тогава те биха могли да предизвикат революция. Всеки служител трябва да предлага най-малко 2 нафъл доброволни молитви за беркет, за благослови, всеки ден за подобряване на службата си, Аллах да даде своите благослови. Хазур каза, че по негова оценка, ако отделът търбият стане активен, тогава работата на другите отдели автоматично ще се подобри с поне 70%. Следователно винаги трябва да се помни, че длъжностните лица трябва да установят своите примери, особено амирите, т.е. главните ръководители, лидерите, президентите и търбият секретарите. Разбира се, всички останали длъжностни лица, ако длъжностните лица не са пример за другите, това има голямо въздействие над останалите. Помощните организации, те ще трябва да станат активни на всяко ниво, независимо дали на ниво президент или административен орган по тях. Понякога получавам оплаквания относно поведението на Съдър Лъджна, главен орган на Организацията на жените, особено при новоприелите жени на общността Ахмадия. Вместо да ги приближават, те ги карат да се отдалечават заради своя характер и своето държание. Те им казват, че те самите ще ги реформират, докато Негово Светейшество казва, че според него всъщност такива главни ръководители, такива жени се нуждаят сами от реформа, сами да подобрят своя характер, да променят себе си, тогава да учат останалите. Това се отнася за всички ръководители. Това се случва, защото някои хора задържат служба за дълги периоди от време. Залъджна, например, не определя кой заслужава и е способен да заема длъжността като по-добър човек и да развие общността при жените или не, а просто поради дългия период на служене от дълги години и се създават такива проблеми. След това се получават оплаквания, когато нещата се объркат и вярата на хората е подложена на изпитание. Ако лъджна, т.е. главната на жените, не изпълнява задълженията си да подбере хората, които са способни на тези доверия в службата си, тогава те нямат право да се оплакват. Лидерите са тези, които служат на другите. Длъжностните лица не са там, за да седят просто на трибуната, а по-скоро трябва да служат като обикновени работници. Новоприелите, присъстващата наскоро проведена джелса, годишно събрание, изрази удивлението си от факта, че една жена ми писа, че лидерът на женската организация изпълнява дисциплинирани задължения заедно с останалите жени, която я впечатли за това служене. Това е пример за тази жена, но това беше нейно задължение и нищо извънредно. Ако не беше служила по този начин, тогава нямаше да се отдаде справедливо доверие, т.е. тя е заслужила мястото си по този начин, показва, че тя се грижи за общността. Хората, които работят с такъв дух, стават средство за реформиране на другите. При нас няма разлика малък и по-голям. Ние сме братя и сестри, всички сме равни. Никой не е по-низходящ от другия. Всеки служител трябва да има предвид, че както е казал светият пророк салалаху алейхи ва салям, лидерът на една нация е слуга на нацията.
По същия начин отговорност на служителите е да установят лични връзки с членовете на общността, за да насърчат взаимните връзки на любов. Това всъщност е причината те да бъдат направени длъжностни лица, за да могат да се свързват с членовете на общността. Това е характерът, който може да разкраси системата на общността и също да ни приближи до Аллах. Светият пророк каза, салалаху алейхи ва салям, че ако някой, на когото е поверена отговорността да наблюдава други хора и е небрежен към отговорностите си към тях, тогава Аллах ще ги забрани от рая. Това е предупреждение и причина за голямо безпокойствие. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че всеки има отговорността да наблюдава нещо и те ще бъдат разпитани за това в деня на страшния съд. Това включва амири, т.е. лидерите. Също наблюдаването на другите се отнася до отговорността за подпомагане и реформиране на другите, на останалите, а не просто за управление. Това са хора, които се опитват да подобрят общността. Те подобряват обществото, но в същото време и своя характер. Чрез своя пример и образ, тогава доверието на тях може да се каже, че е изцяло поверено. Те работят според заповедта на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва салям, точно както съпругът надзирава къщата и съпругата наглежда децата. Това е тяхно задължение и тяхното подобрение, а не просто за упражняване на контрол върху тях. Ако тази отговорност не бъде изпълнена, тогава според светият пророк салалаху алейхи ва салям раят става забранен. Ако длъжностите лица не изпълняват правилно работата си и просто се наричат представители на халафът, на времето, само по име, тогава те представят погрешно халафът, но също обвиняват халифа. Ако такива хора наистина не се реформират, тогава той няма друг избор, освен да ги отстрани от позициите им, така че и той да не бъде замесен в техните грешки. Халифа, търсене на прошки и истински помощници на халафът, той също прави истихфар, търсене на прошка от Аллах, и такива хора също трябва да направят същото и да се поправят. Азур каза, че се моли общността винаги да получава такива истински помощници, които разбират своите отговорности и вършат работата си, вместо просто да заема длъжност по име. Това също е нещо, което изисква внимание. За светият пророк салалаху алейхи ва салям е казал, че човек, на когото е дадена отговорността да наблюдава нуждите на другите мюсюлмани, Аллах няма да изпълни нуждите на този човек, докато не изпълни нуждите на другите. Това е отговорност не само на халафът, но и на длъжностите лица, които са представители на халафът в техните местности. Те не трябва да мислят, че са изпълнили дълга си, като са седяли на събрания и са участвали в тези събрания. Те не само трябва да планират план за подобряване на другите, но и трябва да ги прилагат на практика за целите на задоволяването на светските нужди. Също има отдел
Амуре Ама, общи въпроси и санат от таджарат, търговия и индустрия и помощниците трябва да вършат задълженията си в тези отдели, उसके अंदर रहते हुए जो बेहतरीन हल लोगों की ज़रूरियात पूरी करने का हो सकता है वो हमें निकालना въпреки че нашите проблеми са малки, इसके लिए все още ние може да подобрим нашата общност и себе си по добър начин, както е заповядал Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам. इसके लिए अपना फ़ाल किरदार अदा करना चाहिए बेशक हमारे पास वसाइल कम हैं लेकिन Отдел, в който има предизвикателства по целия свят, също е Риштаната, брачни съюзи и дела, за което е необходимо голямо планиране, за което централните джамати, заедно с спомагателните организации, Худам и Ладжна, ще трябва да работят заедно. Отново отдел Тарбият, възпитателният орган, също играе важна роля в това отношение. Ако нашите младежи са правилно обучени и възпитани, тогава те ще се придържат към изявлението на светия пророк салалаху алейхи васелам, че когато се търси двойка, вместо да се дава предимство на богатството на светското търсене, семейното положение или красотата днес, външната красота, трябва да се даде приоритет и предимство на вярата. Ако това се превърне в предпочитание, тогава и момчетата и момичетата ще се съсредоточат върху подобряването на стандарта на своята вяра и развиването на връзката с Аллах дълбока. По този начин можем да защитим нашите бъдещи поколения. В противен случай крехките опити няма да помогнат за защита срещу Даджал. Следователно, всеки служител трябва да реформира собствените си домове и след това да се стремим да създадем реформа в нас и да изпълним нашите обещания. Останалата част на общността трябва да изпълним обещанието си да дадем предимство на нашата вяра пред светските желания и въпроси, защото тогава ще можем да се борим с Даджал. Защитавайте нашите бъдещи поколения, изпълнявайте нашите обещания и отдайте справедливост на доверието, което ни е дадено. Служителите на всички нива трябва да обърнат необходимото внимание на това. Отделът е много важен на Амуре Ама. Много е важен, възниква обаче с грешно схващане, че основното им задължение на този отдел е да налага дисциплинарни действия или да дава строги предупреждения. Това обаче не е тяхно основно задължение и със сигурност не трябва просто да дават строги предупреждения. Дисциплинарни мерки се предприемат само в крайен случай, ако отделът Тарбият, възпитателният отдел, стане активен, тогава голяма част от работата, предприета от Амуре Ама, в това отношение ще бъде разрешена. Поради това е много важно отделите Амуре Ама и Тарбият да работят заедно по въпросите, които възникват пред тях. Въпреки това, Амуре Ама също така има огромните отговорности за създаване на програми в рамките на общността, за стабилност
средства на основи, предоставяне на насоки на членовете относно намирането на работа и други подобни въпроси, изпълнение на работа, свързана с обслужване на другите и премахване на малки спорове между хората, наред с други отговорности. Амур Ама не взема никакви решения при спорове, но изпълнява решенията, взети от каза, от правен съвет, свързани по право. Освен това, те трябва да разрешават проблемите си по добър начин, чрез обич и любов. Освен това, ако някой не се съобрази с взетото решение, Амур Ама също носи отговорността да му обясни любезно, че не трябва да съсипва вярата си, като не изпълнява решение или не се подчинява по маловажен въпрос. Азур каза, че постоянно му пишат оплакванията си, въпреки че не са прави и губят и моето време. Повечето хора разбират, когато им се обясни. Амур Ама не е на място, за да предприема дисциплинирани действия срещу хора. Тези дисциплинарни действия срещу хората по-скоро е на място, за да спаси хората от дисциплинарни действия. Те трябва да положат всички усилия за тази цел. Понякога действията на определени длъжностни лица създават съмнение относно системата на общността. Понякога, ако дадено лице подаде молба, т.е. писмо или молба до халафът по въпрос, свързан по даден отдел или служба, и понякога повдига въпроса, че защо не е бил директно потърсен първо отдела и веднага се пише писмо или оплакване до халафът, вместо незабавно да се докладва и уведоми по въпроса халафът, както би трябвало да бъде, когато бъде помолен от централата, след това създава съмнение в човека. Понякога тези, които ми пишат, остават с впечатлението, че техните писма дори не достигат до мен, до халафа, тъй като свързаната служба е по-загрижена, защо не са се обърнали първо към тях, а искат директно към мен. Следователно не предприемат никакви действия по този въпрос и така се получават недоразумения и съмнения, докато това създава съмнения в умовете на хората, дори относно халифа и защо техният въпрос не е докладван на него, както трябваше да бъде. Във всеки случай това съмнение не е реалност. Искам да кажа, че това не е реалност. Всяко едно писмо и молба и оплакване, искам да кажа на всички, че достига до мен и аз ги отварям пликовете и ги четя. Тъй като всяко писмо, изпратено до халифа, се отваря и се чете лично от мен, и всяка молба се изпраща за доклад до съответната страна. Искам да уверя членовете на общността, че всяко изпратено до мен писмо се отваря, прочита и се предприемат необходимите стъпки и действия във връзка с него. Ако има някакво забавяне или несъответствие, то е от страна на местните клонове.
на общността, които след това създават съмнения поради своите действия и забавяния. Те правят себе си грешни, като се играят по такъв начин с вярата на другите. Ако проявяват небрежност към изпълнението на правата на членовете на общността, те не само не изпълняват задълженията си, които им са поверени, но и си навличат недоволството на Аллах. Светият пророк салалаху алейхи ва салям е заявил, че всеки лидер, който отговаря, който затваря вратите си за нуждите на другите, небесата се затварят за техните нужди. Който затваря вратите на нуждаещите се и на нуждите на останалите, Азур казва, че небесата се затварят за тях. По този начин служителите трябва да се страхуват от Аллах и да изпълняват бързо нуждите на членовете, или най-малкото да бъдат бързи в тяхната реакция и предоставянето на отчета си, но да не отговориш и да оставиш молбата някъде въгъла е голямо престъпление. Трябва да се стремим да търсим задоволението на Аллах и да предприемаме добри дела. Хазрат Мухаммад салам е казал, че където и да си, трябва да правиш добри неща, за да Аллах да е доволен от теб. Изпълнението на тези поверия ще доведе до създаването на красиво исламско общество, установяването, за което е изпратено обещание Месия алейхи селам. Човек, Аллах казва, че да създаваме улеснение между обществото, да създаваме любов и радост между обществото, а не вражда и затруднения. Служителите винаги трябва да помнят, че са избрани от членовете на общността, за да могат да изпълняват това доверие, и за това трябва да го правят, докато носят страха, богоязливост в себе си, в сърцата си, в името на постигането на неговото удоволствие, и за да станат истински помощници на халафът. Когато характерът е такъв, тогава Аллах ще даде своите благослови и ще окаже своята помощ. Ако не беше това, тогава ще се отклоним от праведността и ще бъдем нечестни към Аллах, халафът, и ще нарушим доверието към халафът, което хората им гласуват, като по този начин ще се превърнем в средство за изпитание на вярата на другите. Всеки Ахмади се задължава да стъпва с праведност и да дава предимство на вярата си пред светските въпроси, но това се отнася още повече за длъжностните лица. Те трябва да изпълняват своите обещания, задължения, за да обществото и членовете имат доверие към тях, за да работят за задоволението на Аллах, да бъдат истински помощници на халафът, да има файда общността. Когато ще мислим по следният начин, тогава Аллах ще ни даде беркет и благослови в нашите дела и работа. Тогава ние ще бъдем богоязливи. Ако ние не го правим това, тогава ние злоупотребяваме и с халафът, и с обществото, и с членовете на общността, и с Аллах. Ние трябва да изпълняваме нашите обещания, нашия беат, обещание, клетва, на което сме приели Ахмадия и на което сме мюсюлмани. Иначе няма да има разлика между нас.
човек трябва да изпълнява своите обещания по човек, истинският мюсюлманин се разбира по своето обещание и своите дела, като изпълнява две неща, хакукулла и хакукулибат, т.е. изпълнява заповедите на Аллах, но и също Аллах е заповядал да изпълнява, да служи на неговите създания, на обществото, на човечеството. Най-вече се задължава хората, които имат позиция в общността и служат на общността, да помагат на обществото, да улесняват обществото и членовете на Ахмадия и да пазят своите обещания и своята вяра, да не пораждат съмнение в тях и в халафът. Хазур се моля Аллах да ни позволи да го направим. Нека Аллах да даде възможност да изпълняваме нашите задължения. Амин. सबसे ज़्यादा इस बात के मुखातिब और जिम्मेदार है कि अपने अहदों और इमानतों की हिफाजत करें। जो हमारे स्पुर्द जिम्मेदारियां हैं उन्हें तकवा से काम लेते हुए अपनी तमाम तर सलाहियतों के साथ अदा करने की कोशिश करें। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.